Честито Рождество Христово, мили приятели! Включвам се накратко, колкото успея, за да споделя с вас какво се случи миналата година по това време. Миналата година по това време, по време, когато всички харчат парите си за подаръци, които всички мислят как да зарадват близките си, аз направих подарък за себе си. Закупих си Академията по хомеостаза. Първата международна академия по хомеостаза. Тогава нищо не знаех за това. Но реших, че трябва да грабна тази възможност. Казваха всички, че ще получим сертификат, законен сертификат от Медицинския университет Сеченов в Москва. Имаше много анонси, имаше много информация за лекторите, но като първи поток, ние бяхме първият поток, нищо не знаехме какво ни предстои. Сега, месец декември, 26 декември, отново има възможност да станете студенти към тази академия по хомеостаза. Цената е абсолютно същата като миналата година, когато се купи в комплект с новият курс, разработен от президента на компания Вертера Анатолий Хитров, дори е на много, много, много изгодна цена. Ние имахме възможност да закупим само първи поток на Академия по хомеостаза. Руските лекари, професори се бяха обърнали към нашия президент, защото виждаха, че не могат да се справят с болестите и с заболяванията. Защото виждаха, че храната е тази, която ни отравя и именно чрез храната и хомеофудовете ние можем да си върнем отново здравето. В момента е изминала една цяла година и аз вече съм завършил студент към Първата международна академия по хомеостаза. Преминах последният изпит и живот и здраве февруари месец ще отидем в Русия да получим законни дипломи. Консултант по здравословен начин на живот. Всеки знае какво бъдеще иска. Всеки знае какви приоритети има и как да ги принарежда. Аз миналата година не знаех за какво записвам тази академия по хомеостаза. Не знаех какво ще се случи. И знаете ли, през месец февруари започна академията. С много ентусиазъм всички започнахме да слушаме лекциите. Всичко беше на запис и се отваряше постепенно. Преминава урокът, минаваш теста, отваря се следващият урок. И си казвахме, има време. После за мен се заредиха едни събития, които няма как да не отделиш време и внимание на тях. Сватба на голямото ми дете, на синът ми, юбилей, още една сватба, бебенце, първото ни внуче. И аз си мислих, че има време за Академията по хомеостаза. Напредвах бавно, но, знаете ли, когато стана месец септември, аз установих, че време няма и че достатъчно време съм пропуснала и трябва бързо да наваксам модулите. За всички, които не знаят, модулите са три. Първият модул е "Започни от себе си", втори модул е "Стани експерт" и трети модул е "Стани амбасадор". И ние получихме бонус. Курс по детска нутрициология към тази академия по хомеостаза. Бонус. Академията струваше 1000 евро миналия декември месец. И знаете ли, в края на месец декември 2023 година 19 партньора от моят екип си закупиха Академията по хомеостаза. Януари месец 29 партньора си закупиха Академията по хомеостаза, въпреки че вече цената беше увеличена. Но хората имаха понятие, знаеха вече какво ще направят с тази академия, какви знания ще им донесе тя, какви плюсове ще им донесе и какви възможности ще им донесе.
Когато настъпи месец септември, аз започнах през всяко свободно време да слушам лекциите и да минавам тестовете. Слушам лекции, минавам тестове и видях, особено в трети модул, колко полезна информация има в тази академия по хомеостаза. Третият модул ни дава на нас възможност студентите да правим и изготвяме и продаваме програми за възстановяване на хомеостазата. А с тази законна диплома аз мога да отворя кабинет, мога да отворя холистичен център, мога да отворя различна фирма, с която да разпространявам мисията, с която съм поела напред. Тоест да разпространявам информацията за Вертера, да може да достигне тя до повече семейства и да има по-здрави хора на света.